Костана, бе! За Хачко Channel и това е нашия Survival Сивак и Васо. Но преди че ги няма, аз ще украсам. Да знаете, и това е май епизод 12. Или това не съм почнал нов, ако съм почнал нов клип, да знаете, това е епизод 12 на Survival на Хачко Channel и това е Survival на ми, нали, с Сивак и с Васо. И защо? Ще стигнат. И ще тръгваме до рудата. Ние ще тръгваме за още песък. И дано тъпият ни приятел Васо, извинете, умният приятел Васо да дойде, че тук обстановката е доста мокра. Не ми си играе сам. И събрахме достатъчно песък. Да се прибираме много холма. И то с педрас. Да ги мразим те с педрас. И в две печки се бекат. Радвам се. И това моя сървър. Служил съм малко плагини, колкото да може да се игра с на сървър, както съм казал. Home, FTP и това е. Нищо други не използвам. И спална където е. Но то буките не мога без спална да се сетне. Места. Ще стане седно. А и понеже Вака много уж се е губил. И му трябва, и аз затова го качих и след Home и Home. Той сега насил за 2-1 месец. Омага, чули ли някой този звук, като сняг? И вършихме явно покрива, както се забелязва. Супер як стана покрай къщата, горе да остана като и само ей тук това го махнем, че не ме дразни. И така, и тук. И ще трябва да си направим едно вчещето, ще свърши след малко малък, не ми се такова хъби. И така, отиваме да мисля да стопирам клипа. Имаме ново легло, ми се направя на 2 легла, но и не ще ги направя по-яки леглата.
Значи ще ми трябват тако. Так. Так. И так. Взимаме дърво. Сега как беше онова пък? Как се праше оградка? И омага, не знам как се прави ограда за първи път. Беше ми интересно какво ще стане. Абе, дай такива две ще сложим тук. И тук. Позмене леглото. И сега ще направим и табелки, да не се бъркаме леглата. Така, съм така. Дали ще ми трябва още пръчки. Така. И така, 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 така. И тук, коментари. Качика. Чанел. Нофред, скоби. Василев, защото така се казва, те наричат Васил. Чакайте, Г. Точка. Василев. Така. Ива късим ще иска от тази страна, затова ще напишем Ива Александрова. Иниция място Ивака Александров. Скоби Иво. Така. И тук Васко. Скоби Васко. Готово. И моето легло е тук. Супер. И аз ще опирам на това е края на клипа. Аз бях Качико Чанел. До другия път. Чао.